Здравейте, приятели! Thoughts on the Rocks. The Rocks, епизод 7. Понеже шестия беше доста кратък, малко много непрофесионално, много неподготвено. Затова днеска сме в студио. И не кое да е студио. Студио на 064 Represents. Компанията на Алекс и брайцата. Включително и мен. Вече. Напротив, вярно е. Със сигурност този епизод ще бъде малко по-професионален от другите и много по-дълъг. Очаква се да. Ще видим какво ще стане накрая. Крис, разкажи, там имаше някакъв филм, дето искаш да говориш за него. Леле, окей. Кръстника, The Godfather и трите филма. Няма как да не сте гледали. Легендарни филми, едни от най-добрите филми направени някога. Режисьорът на тези филми пише сценарий за филм Мегаполис. Този сценарий се пише от 80-те. За направата на този филм сценариста и режисьора, включително той един човек, е трябвало да продаде къщата си, няколко имота, които е имал, колите си, само и само за да има финанси за този филм, защото той е бил толкова грандиозен, че никой не е искал да го финансира. Това ще е филма на филмите. Филма ще излиза 2025 година и според мен това ще е най-големия евент в историята на киното от години. И много ме е яд, че няма толкова много хора, които говорят за него, защото това ще е огромен филм. Това ще е изкуство, това ще е евент и това е филм, който трябва да се гледа. Надявам се да не го спрат по-рано, както стана с новия филм на Скорсезе, за което още съм адски ядосан, между другото. Да, като бяхме в киното, значи аз отидох, питах за този филм. Спряли са го по-рано, защото в Плевен не е имал интерес за филма. Това е филм на Мартин Скорсезе. Главните роли Леонардо Ди Каприо, Боби Де Ниро, Ал Пачино. Ама това е изкуство, няма защо. Май е време да поканим нашите гости. Говорейки за изкуство и кино, те са артисти от висока класа. Алекс Виков и братята Брейков. Та, събрахме се всички. Здравейте, добър вечер. Най-вече. Добра да бъде. Добър ден, нали? Ние сега почваме работа. The grind never stops. Добро утро. Окей, започваме с нашите любимо гости. Представете се. Дай, брайки ти си. Той е по-новичък, мен ма знае. Добре. Айде, Алекс, ти си. Алекс Миков, a.k.a. Алекс the Biker, a.k.a. 9K. Предоставя микрофона Брейков. Какво кажа? Някои ма знаят, някои не ма знаят. Николай Брайков, a.k.a. Break-Off, бате, 064 Represent. Знаете, яката поста, бате. С ДРК сме приготвили много яки работи. Първо ще чувате за какво става въпрос. И Плем ще се появи на картата, като си трябва преди година. Със сигурност. Stay tuned, motherfuckers, защото те първо се почва, брат. Говорейки за това, какво се готви? Какви са плановете? Ще има студиото, нещо? За студиото, между другото, той по-скоро той по-ги знае. Той по-ги чака работите там. Аз не съм много наясно, в последния момент ги разбирам работите, ама аз съм с вас, каквото и да кажете. Да. Така че не е никакъв. Се спомням, все още няма никакви предложения за студия, които може да има. Но идеята е, че ще намерим някакво малко студио и там всеки, който иска да се занимава с музика, има какво да изпее на микрофона и да запише, иска някакси да издигне качеството си на запис, идва при нас. 20 лева на час. Различното нещо в този епизод ще бъде, че вместо да задаваме някакви въпроси на гостите, те ще имат супер много време да разкажат каквото искат за тях. Като цяло от до цялата си история. Да. Да започваме. Значи аз съм си от тук, централно момче, което е израснало в центъра на 23 години, в нормално семейство, на учители, малко по-строги беха, нормално. Но благодарение на това обаче си ме изгради като човек, като характер, като всичко, с нормално детство. Примерно в паркчето лате с децата, топката, футболната и такива работи. Чак се за мен не скамани няма. Примерно карахме някакви колелета, някакви такива. Събирахме се една тумба народ, примерно градската градина, 20-30 човека, цъкахме футболче, някакви такива. Абе, готини не. Даже не съм бил по-навън.
Готино. Ти са готино детство, като на всяко нормално дете, нали, което по моите години, те може би има по-големите. Нали, примерно 9, 8. Единственото дете е малко по-различно, че аз бех на тънканата. Защото и мен ма фана, нали, ютуберата. И аз така. И интернета ма фана и мене, така че чат-пат. Къде започна всичко това с музиката? Откъде тръгна да създаваш, нали? Отвътре ли ти дойде или един ден просто реши да се пробваш като хоби? И едното и другото. Понеже аз съм израснал с рап от малък. И нали, когато се появиха компютрите за мене, имахме едно много близко наше семейно приятелче, което беше дошло един път на гости и пича дойде с един диск DVD-R с записано, нали, сега пиратски записано, Need for Speed Underground 2, брат. Нарочно седях в гаража, защото за тия, които не знаят, в Need for Speed-ките, старите поне, като си в гаража, пускат рап, а пък като караш, пускат рок или... Да, някакви рок работи или такива EDM и... Там просто тръгнаха нещата с рапа, защото аз седях нарочно в гаража само заради рапа вътре. Седа си, слушкам си ги, но не разбирам нищо. И се кефа просто на ритъм. Се кефа на ритъма. Кеф има някакво такова. И дойде вече ерата, къде разбрах за YouTube и от тия песни почнах да прослушвам други. Изкефих се още повече. Като дойде момента, в който почнах да се кефа повече на битовете. И почнах да си пускам, нали, на която песен намеря, почнах да си слушам инструменталите. И се кефа супер много, нали. И един път аз просто се запитах, майка, така ли ги правим? И си направих сам ресърча, седнах да си бачкам сам, нали, да си правя някакви работи, някакви много шибани опити има още 2015-та, защото аз от тогава се занимавам. 2015-та вече почнах, там разучих всичко, почнах да се занимавам. Първо правих някакви ремейкове. Ама то нормално. И се появи един пич Феро. Покрай един негов приятел, защото ме потърси, вика, брат, много яки работи правиш и тук много че иска да запише на твой, нали, някакви твои битове. Феро, съответно. И много поздрави, брадаре. Ще го гледа. Ще го гледа, задължително. Много поздрави, брат, и сори, че не ти пиша толкова много, ама имам си други разправи в момента малко, къде са по-таката. Да. И появи се той. И в същото време, понеже аз слушах много американски рап, сега не чак толкова много, ама преди много го следях. И когато аз почнах да правя, нали, рапове, такива работи, се появи SoundCloud. SoundCloud рапа се появи там, нали, Lil Pump и не знам си какво. Lil Pump, там всякакви такива, седя и ги гледам и ги слушам, защото аз бях много критичен. Тогава трябваше да влезем с една песен с Феро и с... Нали, аз и Феро трябваше да влезем в една песен уж с мой бит, обаче стана така, че само аз я направих на един ремикс на една песен от Чикаго. И идваме момента до първия ми запис. Според теб на какво мислиш, че е бил първия запис? Защото ще те изненадам много, между другото, тук в професионално студио. Без майтъп. Знам, че ти си имал начало, като майка ти те водила по модни ревюта. Нали? Първоначално, в интерес на истината, да, бях модел. Носех дизайнерски дрехи 3-5. От това, нали, коренно различно тръгваш в друга посока вече. Кога за пръв път хвана китара в ръцете си, откъде разбра, че това е твоето, искаш да се занимаваш с това? Ами, тъмън, то си има една лека предистория. По принцип, нямах смисъл в родата ми, нямам нито един музикален. Имам някакъв там по-далечна рода музиканти, той е пианист и, нали, заради него едва ли не и по принуда тръгнах да свира на пиано. Не беше моето това, в смисъл, нито бях класицист, нито нещо. В смисъл, да, може да мина за клавир, обаче не е моето. И експлорнах групи като Pink Floyd, AC/DC, Deep Purple. Съм някакво като holy fuck, брато, в смисъл, това е моето. И днес съм мръсен металист, не ми личи, но съм мръсен металяга. И както можете да погледнете... Не. В интерес на истината, не, личи си, че съм металяга. В смисъл... Да, в смисъл, просто всичките тия тук в момента са 6, аз имам 7 китари, едната е горе в нас. И
се занимавам вече с музика от, не знам, 11-12 години. На колко съм? На 17. Значи 6 години, значи общо близо 10 години се занимавам с музика. Крис ви е излагал, не съм чак толкова добър. В смисъл... Да, и свири нещо. Чак сега. Говорейки за нещо оригинално. Искам да направим един експеримент за подкаста. Will it riff. Ще вземем нещо рандом, ще прочетем числата на баркода и ще видим дали ще се получи риф от това. Ладно, ще вземем някакво, тук има опаковка от Хариба бомбони. Сега ще прочета пракчетата. Ще видим дали ще се получи риф от това. Така, готов ли си? 001 686. It will riff. Let's see. Звучи като Харибо. Да, звучи като Харибо. Let's see. Will it riff? 060166. And it riffs. След като направихме този малък експеримент, говорейки за импровизация на място, представления имал си много и навсякъде. Налагало ли ти се на някое представление да забравиш част от песента, която свириш и да трябва да импровизираш? Или всичко си го тренирал прекалено много, че да забравиш какво се случва? И кои са ти били представленията с най-много хора присъстващи? Пред колко най-много хора си свирил? Разкажи ни абсолютно всичко. Ами, така, в интерес на истината наистина имам така доста лайфове зад гърба си, наистина имам така едва ли не много представления зад гърба си. И най-големия лайф, на който бях свирил, беше такъв тъшак. Цветовете на Плевен. Свирихме... Не, значи искам ти кажа, че пеенето ми беше пълен тъшак. Наистина, за което много се извинявам за цветовете на Плевен, защото holy fuck, пичове, до година се завръщаме ударно, до година се завръщаме с басист. До година ще ви разкажем играта, защото повече няма свирим бавни песни. Направо, ако трябва, ще тръгнем с Master of Puppets. Та, нали, както казах, имал съм много представления зад гърба си. Най-голямото, което беше не знам, пред 200 човека имаше ли? Близо 200 бяха на центъра, да. Близо 200. Имаше 200 човека. Бяхме двама китаристи и един барабанист, значи искам ви кажа, ако излезе видеото, моля ви се, не го гледайте. В смисъл такъв, просто наистина не е окей, но и в интерес на истината, да, много често ми се случва да забравя нещо и да трябва да импровизирам. Най-скорошен случай. Вчера свирих пред публика в Хотел Балкан, свирих Seek and Destroy и забравих солото. Аз сценична треска винаги съм имал. Дори сега, примерно, да фана да свира пред вас, пак ще ме фане сценичната треска. Но забравям солото и го замазах. В интерес на истината, всеки един музикант, дори да ви каже, че той не греши, искам да ви кажа, че ви лъже повече, отколкото дърта циганка. Между другото, точно с маестрото от Куку Бенд, пианистът между другото, майсторът, той беше дошъл в нашето училище, в музикалното и нали имах се едно като шанс да го питам, да си поговоря с него, дали някога е имал някакви такива като майндблокове, брат, с музиката. И той буквално ми каза, че е бил перфектен винаги и никога не е отил надолу, което някакси мен ме стана странно за това. Защото по принцип в музиката трябва да отидеш надолу, за да се издигнеш после пак нагоре. А той като ми каже, че никога не е го правил, някакси странно ми става. Имат нова песен с братята, Кат Картела. Скоро ще излиза клип, песента е невероятна. Еми сега ще чуете 10 на 15 секунди от песента, точно на бриджа. Сега!
така брейков, топ комбината. Тота гаранция ще е трака на годината. Знаме е много тежко, грубата. Много яко криминална е групата. Мога да се сакаш в та моята схема, защото много кеш ми трябва за злоупотреба. Само по полека да не стане пак проблема, защото комбината е кът картела. Няма да се слагаш в та моята схема, защото много кеш за злоупотреба. Само по полека да не стане пак проблема, защото комбината е кът картела. Не, да, примерно. И това беше песента, това синия, само бридж там и 10-15 секунди извадка, надявам се да ни харесва, обаче тази песен, знаеш ли как беше записана и текста за колко, моят текст специално за колко време е написан? Знам, че част от текста на Кат Картела ли беше, където използваше малко от това, което трябваше да записаме в Broodline? Да, значи част от текста е написан и с моя помощ. Има мои извадки в тази песен. Повлияна от мене, защото по принцип част от куплета му, който е точно края, трябваше да е за нашата песен, която правим с него, която беше дрил песен върху този бит, обаче аз не можах да вляза като хората, защото дрила не е мой стил и просто някакво скрапнахме песента. Както и да е. Песента звучи адски грандиозно, но още по-грандиозен ще е клипа, защото получих информация от брайцата, че се наемат някои работи за клипа, да, той ще ви разкаже още малко, но ще е голямо. Поне тук за Плевен, между другото, наистина това ще е много големо и много градещо. Не искаме да звучим, нали, с адски голямо самочувствие, нали, трето, пето. Просто идеята ни е, че наистина клипът ще е адски гранде. Адски гранде. Наистина много неща ще се взимат. Ама stay tuned. Ще има парт 2. Това ще е специално за музика, другото ще е за, примерно, някакви такива по-забавни истории, защото, брат, ние наистина имаме много за какво да говорим. Между другото, защо си 9К? Какво значи това и в смисъл, защо не си на старото Алекс the Biker или там? Ами по принцип той Брайков много ми се изнерви за това. Защо съм 9К? В една от песните ми се споменава Алекс the Biker, не заради друг. В смисъл такъв самоличност. Точно заради това бях написал тази песен. Да, 2 минути и малко е. So, 9K, a.k.a. Alex the Biker. Такъв 9K стен, нали, е като 9-ти квартал. Защото аз съм квартално момче и израснал съм в 9-ти квартал. С него сме съседи. Махленец по душа. И си са такъв тия типичните махленски беседката, магазинчето, тенис масите на майката. Това са моите места, това са си моите спалнери. Си са такъв. Има хора, които казват, 9-то кварталец след като се слиза на центъра, в същия момент, ние в момента сме на центъра. В смисъл такъв, да, близо до центъра сме. Алекс е вкуса на Крис. Ето, готово. Тия седмици просто имах някакъв майндблок и може би не качихме нищо в Инстаграм, между другото. Защо нямаше епизод миналата седмица? Някой пита ли? Не, много малко хора пита. много го интересува. Никой не го интересува. Но айде за тези, които гледат, за които ги интересува, едно момиче, в момента тя гледа и ще се сети, няма да изпоменавам името. Просто ми даде съвет, защо не го правите когато тогава? Защо не го правите примерно веднъж на месец или някакви такива Да, неща? и когато го правим да е наистина възможно най-добре. И натурално. Да, перфектно. да не е насилено така един вид. Да. И... За това сме Алекс тук. още от преди един месец май ни обеща нужда. Добре, нашето любимото, тематичното. Нещо за края имаш ли да кажеш, Алекс? Тъй като времето много ни притиска в момента. Наистина адски много ни притиска. Затова очаквайте парт 2. Наистина, сори Еди, но наистина нямаме много време. Да. Заради този. Заради мен. Ами, да. Ти гониш вечерен час. Да, за факта, да. И наистина в момента говорихме предимно за музика. 4 музиканти. И идеята ми е, че за музика може да си говорим цяла вечер. Обаче друго е, когато хора, които са правили адски много лигофрени, здрасти, и дядо ти Ники. Двамата сме правили адски много глупости. И заедно, и като малки. Така че има адски много за какво си говорим. Сега тук за Крис и за Еди не мога да кажа същото. Смисъл не знам. Нямам си на идея. По-скоро с момче да имаме някоя една-две глупости и ти да си присъствала. Но искам да ви кажа, че наистина имам толкова много аз лично за разказване на неща, които ще се попикаете да се смеете. Честно ви го казвам. Значи не го казвам така самочувствие, но наистина на когото съм го казвал това, той е ревал със сълзи да се смее. Ами Брайков, ако има нещо да каже за накрая, искам да кажа нещо последно. Значи тия двамата зверове
без тях, ние нямаше да сме тука. Така да без мен нямаше да сме тук, но това е отделен въпрос. И благодарение на тях, в момента това всичкото се случва и аз съм разчистил за първи път студиото. Сега ще си ебе майката, за да мога да разчиста. Но, абонирайте се, защото наистина имате бати желанието. Пичовете, не ви коства кой знае колко. Долу, виждате червения subscribe бутон. Чупите го, деба неговата майка да стане сив, бе. И тая камбанка сритайте, че може да се разклати по-добре, отколкото на погребение, бе. Ус! Мамка му. Толкова ли е сложно? Един лайк бутон ударете, че може да стане нещо най-накрая. И го споделете с приятели, за да може да се забавляват с нас. Подкрепете това, каквото правят тези двамата, защото наистина... Toss on the Rocks. Окей. Наистина подкрепете Talks on the Rocks и това, каквото правят, защото тия двамата пичове наистина влагат сърце и душа в това, каквото правят. Може би са едни от малкото, даже май да не са единствените, които го правят тук в племе май. Подкрепете ги, защото тия двамата наистина влагат сърце и душа в това, каквото правят. Аз съм много за да се подкрепят младите. Да, така оказах се, но съм на 30. Ама близо на 30, няма никакъв яд. Не, наистина, подкрепейте каквото правят младите, защото наистина заслужава си много. Влагат сърце и душа, влагат много старание, хъс, мотивация имат момчетата. Подкрепете ги, защото Tots on the Rocks, subscribe бутона с камбанката, чупете я така, като чупите жените си в леглото. Добре. Да. Май е време хората да видят най-любимия и герой Камината. Камината! Лека вечер на всички.